Здравейте, скъпи приятели! В днешното видео ще се научим как да разлагаме чрез допълване до точен квадрат. Ще използваме сборника на Koala Press. Нека да преминем към задачите, които съм ви подготвила. Това са задача 9 и 10. И какво ще направим ние? Ние ще решим заедно един пример от 9, един пример от 10, а останалите вие самички ще решите. Задача 9 под точка А. Имаме хикс на втора плюс 6 пъти хикс минус 7. Да си припомним отново алгоритъма, който дефинирахме в предишното видео. Първо, когато искаме да разложим на множители тричлен, си питаме, имаме ли общ множител за изнасяне пред скоби? Тук отговора е не. Питаме се отново, има ли формула за съкратено умножение? Не, седмицата не е точен квадрат, значи отделно е и с минус, не е формула. Може ли да групираме? Четен брой събираеми ли са? Не са четен брой, значи няма да групираме чрез изнасяне на нещо еднакво. Може ли да групираме по различен начин с цел да използваме формула за съкратено умножение? Не е още формула за съкратено умножение. И сега, ако е тричлен, имаме два начина за разлагане. Допълване до точен квадрат или раздробяване. В днешното видео ще се учим как да допълваме до точен квадрат. Идеята на метода е следния. Виждаме хикс на втора, тъй като това е точен квадрат и плюс 6 пъти хикс, ще се попитаме. Към тези две събираеми какво може да добавим, за да стане формулата точен квадрат? Нека си запишем формулата точен квадрат. Трябва да имаме а на втора, плюс или минус 2 пъти по а по б, плюс б на степен втора. И така, моето а, хикс на втора, си го имам. Тук трябва да ми е било 2 пъти по хикс. По колко, за да стане 6? По 3. Тогава, какво ми липсва, за да бъде формулата точен квадрат? Липсва ми 3 на степен втора. И си записваме хикс на втора плюс 2 пъти по хикс по 3 плюс 3 на втора, за да може да стане формулата точен квадрат, обаче за да не развалим целостта на задачата и да се запази нейния вид, трябва и да го извадим, тъй като нули може да добавим. И си приписваме накрая минус 7. Този израз, този тричлен, който съм подчертала, вече формулата точен квадрат, която мога да запиша като хикс плюс 3, цялото на степен втора, а тези две рационални числа мога да ги събера и да получа минус 16. Сега започвам да си питам, как мога да доразложа задачата? Виждам, че 16 е 4 на втора. Отново разбирам, че имам формулата за съкратено умножение, сбор по разлика. И ще я приложа. Ще получим хикс плюс 3 плюс 4 и в другата скобичка ще имам хикс плюс 3 минус 4. И така ще получим в първата скоба хикс плюс 7, а във втората скоба хикс минус 1 и приключвам с разлагането, използвайки метода за групиране на допълване до точен квадрат. Да видим и една задачка от 10-та, след което ще ви оставя самички да довършите задачите. Така, от 10-та задача нека вземем по точка Д 25 хикс на втора плюс 5 пъти хикс минус 2. И отново си задавам въпроса. Към 25 хикс на втора и 5 пъти хикс, какво трябва да добавя, за да стане формула за съкратено умножение? За тази цел ще си запиша 25 хикс на втора преди повдигане на втора степен е било 5 пъти хикс.
По средата или в удвоеното произведение трябва да имам 2 пъти по 5 пъти хикс. И по колко трябва да умножа, за да стане 5 хикс? Тази двойка трябва да я няма. Следователно ще я умножа по 1/2. Тогава моето второ събираемо във формулата точен квадрат ще трябва да бъде 1/2. Или, за да стане формула за съкратено умножение, трябва да добавя 1/2 на степен 2, същевременно и да го извадя, за да запазим целостта на задачата. И да си припиша двойката. Продължаваме нататък. Първите 3 члена са формулата точен квадрат. 5 пъти хикс плюс 1/2 цялото на степен 2, а тези двете минус 1/4 минус 2. Какво ще получим от тях? 5 пъти хикс плюс 1/2 цялото на 2 минус 9 четвърти. Забелязваме, че 9 четвърти е точен квадрат. Имаме също скобата на 2 и това е формулата сбор по разлика, която ще направим последния начин. 5 пъти хикс плюс 1/2 минус 3 втори и 5 пъти хикс плюс 1/2 плюс 3 втори. За да съм приключила с разлагането, трябва да съм извършила действията, приведенията да съм направила. И отговора на задачата ще бъде 5 пъти хикс минус 2 втори, което е минус 1. И 5 пъти хикс плюс 4 втори, което е плюс 2. В скобите нямам формули за съкратено умножение, нямам общ множител за изваждане пред скоби. Това означава, че задачата сме я решили правилно. Надявам се видеото да ви е било полезно. До нови срещи!